ще правим видеа, давайте не сме нов YouTube канал, ще правим видеа, Crazy Gamers BG, най-добрите. Ще играем различни игри. Да, и сме Като най-добрите Fall на всичко. Guys, Fortnite, така нататък. Абе, дайте види. Къде правим? Някъде другаде. То също ме е стрела. Рейклес. Аз съм много добър друг. Аз съм най-добър друг. Аз съм най-добър. А, да. Тук съм най-добър друг. Аз съм най-гаден в света. В цялото моби съм най-гаден друг. Какво? Взех много. Да, го взе? О, взех многото пистолети. Две. Аз съм дет. Абе, стига, аз имам две нови пистолети. Значи някакъв бях по-добър от всеки, ама някакъв пак не взел оръжието. Как става ти с работи? Спамиш бавно. Като даже не спамиш сигурно. Аз спамих! И пак го взе. Те на многе. Ма съм жив. И бягах, Много но има почвам да видя. спама. Къде е ходил? Ето ма човек. Дай го ръшнем, те съм мен. Да, съм. Имам аз. А не той не. Ето го. Крак! Ух! Вземете ми карта. Абе, ти напълно ма изкърва тези, бе. Карта. За на плъмка. Ти съм, че съм много... Фис, ела фис. Бро, човек, ела да го убим първо. Ма съм на Ай, 19. съм малко. Точно. Ете малко. Ребутнете ме, до вас ме ребутвам. Всички да знаят. Другия път Това съм няма ребутвам. тука. Чакай, не се изпълня. Идвате. До вас ме ребутвам. Спокойно. Кой идва някакъв? Вратаря ме. Чакай, има хора тука. Е, тука е. Ленда тука. Разбираш ли? Какво? На едно. Ще не бързо. Аре бе, Кристиане. One HP. Един шот ще умре. Той си хубаво. Абе, ай стига, бе, ти пък... Блесно ме. Един шот пак ти, ама... Трябва да го набиш в вечен тя. Да. Той още малко да бяга. Тепа и други. Ми, къвстяните си ни шанса. Взима карта и бягай, взима карта и бягай. Каква карта? Моята. Да, Кристиане. Стоим, бе! Аз искам да брам. Лутнем, бе. Ти видите си рейч, който от хора. Не брат, ви стоите 5 часа, няма ребутва, че. Какво направим, че умре 10 пъти? Да, 20 пъти. Как ви не правите нищо, брат? Мене двамата ме убият. Не правим нищо. Не правим. Мен двамата ме убият, бе, брат. Как да ги убия, бе? казва? Как да не умра? Стои на хайп, убихме с материал. Представени. Не правим нищо, ама имаш мълчува. Да. Мене ме ребутва, бе. Като му тя правиш. Ой, бах, че просто Айде, не. ребутвай го. Ти си ниска. Ох, майко. Ти го почна. Отиди там. 60. 32. То буша не мога видя. Буша. И буша има Ай, един. заберем. Айде ги запукаме, Криска. Ей, там си. Се физват. Ей, тук имам. Имам видимост, и тук го разсипя. Сипет как? Ба, Абе, аз не мисля, че пища го е. Взели от коте. Не. Вземи? Къде да взема, как няма нищо. Има. Имаше 200 дърва. И Да го беше взели. една помпа. Физват. На тя ще взем. Някой има ли хил? Нямам. Минута. Иска бих последната Не. мини. Ало, хитнала за каска. А не, за тяло виж. Минута. Ай се бегаме, че ще нямаме хил, да няма способи. Може да рифнем. Ало. Но то бендало има тук.
ти са ме зелените? Май. А, да, те други мастери. Ау, майка. Аз бегам. Да, ти тук има някакъв. Аз ще То, кемпя. Да, той тук има хора. Ела ти, аз ще кемпя така. Абе, брат, Колата къде е? Ние не я взехме. Май. Бързо бе. Колата къде е? Ако я намерим, ще избягам. някой има ли хил? Не. Ще кемпя. Дайте някакъв мат. Ей, ти мой. Някакъв мат. Момчета, чето ви. Как е? Бяга, ще встане. Някакъв мат имате ли? Дръж. На кой да идете? Някакъв мат имате ли? Да, имам. Значи, Ще е хубаво да бързо да такова. ще е хубаво да идете на един. Да го убием. Ще е хубаво сбяга. Това не е наше. Точно. Аз съм на една плюнка. Това на наше всичко, наше. Елате с един кол, елате с един кол. Вини! Ще ме спят. 80 лайт. Аз съм на един удар от степка, брат. Може да убим човек и сме да готови. Да, ама те жена ще ме убият. Елате и да сме с инферно. Чакай, къде си? Слизват. Те други ги бят. Искате ли да бягаме? Право? Не ръшкай, не ръшкай. Не бе. Само да погледна къде са. Дали има тимейт. Имам. Няма май. Объркай се, идват. А, бягат. Давайте. Елате за рифт. Беги. Елате за рифт. Да. На мене. Колата, бе, колата. Кута? Няма смисъл. Мен ма стрелят. Колата, бързо, отгоре те бият. Има рифт до мене. Елате. Ти ще спя да. На мен е рифт. Идваме, ма не да свалят във въздуха. Мен може да ма сладат. Искам. Всеки ще го свалят. Всички ще го свалят, не сме на башота. Виж като ма, не мога, аз се вбия. Аз се бия, ще бавя. Аз бях. Не можа да го стрелам, не ме стрелама. Айде. Аз пак кръснах. То съм го вдигнали, ма, хилното го бях убил. Да, тук има 100 човека, бе, брат! Метките. Да. Тук има цял лук, не го е барал. Може да ще ходя да ме ребузвам, нали? Да. Не, тя зоната ще почне да бие преди. Не съм си. Какво правим се? Ако... Никой няма да мавка в зоната. Медалона не е взета. Иначе... Ще пробвам за навине. Не, ще пробвам за навине. Не, бе, не отива. То... Ма бе, че би под зоната, бе. Като се затворя са. Какво да правим се? Не. Аз съм кола. Ей, тук ме бандажки. Значи може и да отидеш. За накоцето. Може и да не отида. Ти може и за Вики да можеш, май. Може и да няма трибя. И може да има тимбол. Бак, давай към моята. Аре, какво? И после Ами ръпе. спаха колата, кафето им. То няма да по две. остане начина. После ръпе. Не, ще се... Те има хилове къвската, не дей! Опак. Давай, бързо. Най-ба си бандажа. Няма да има хора. Бързо. А той има, наистина, те забати го пътите. Па! Не, вземи как се бегай, бе, той ще умре. То аз го бях. Ръпе. Давай, вижте. Къде върваш? Ето комаш. Вече и ти и тама в зоната. Бързо. Ето ги. Търси. Само по едно. Или лаунчер отгоре. Не, вижте. То няма. Ето. Имаше от себе ще един. Бързо. Имаш хелфай.
Чуть видиш. Към зона. Не, къде ще навдигаш? То някъде надигнеш. Е там може да надигнеш. И там в крайна точка на зоната. Зона е там. Не бе. Абе, ти Не е ще зона. Не отида на там. Който не е зона, Не, бе. който не е зона. Той ще фани зоната, бе. Нищо не хвани зоната, бе. Той твоето не е зона, козе? Не е зона вкъщи. Ма е по-добре. Добре, тук. Абе, Стефани. Брат, зоната идва, бе. Стефани. Абе, ще умре, бе. Ако намира медкит, какво правим? Абе, бягай, бе, пич. Стой, бе. Оф, Не дей. Трябва да намира медкит. да, ще намериш. Абе, Няма. Само да видя. Кой е? Да няма умра от зона сега. Точно ще умра от зона. Тичай, бе, Сашко. Тичай, бе, Сашко. Бата, бе, тише, бе. То моя не ще да диша, бе. Бат, ти не съм Казвам шо. те по зоната и по-бързо. Абе, бързо. Не ти взе по 5 добе. ребутнина е там на марка. Никой ще не това. Трябва обаче да намери хил, защото е в зона. Тогава за кой защо кой за карче? Шо? Честно. Не бе. Абе, Бат, мисля го афака. Мисля го афака. по-добре не го беше стрелял. Митик, че си това? Букни се, бе, пич. Букни се, бе. Мама ти. Дай е зона. Това е много бързо да излиза. Е, много тая да видите на вел. Ти мина. Зипоем. Не слезе, бе, на. Не, бе. Ако са таком, Какво правиш, бе? дали ще... така... Ма не си зона, бе. Викам дали ще порасне, ще иде. Малко чакай. Абе, сега да ни излие късмета на нас. Путка зона! До мене, ето квадра бокс. Ай сега да ни излие късмета, Тук има Криста. хора. Движещата зона да е към Вебудван. Ето тук е, назад е! Ето, там е зоната. А, да. Не и тук после искам да е зоната, брат. Ох. Това на цели. Ще трябва да ходя до сайта. Не, че си до зоната. Че си най-близко от всички, май. Да. Та игра ще я качваме. После ще трябва бокс на някъде и... Та игра я качваме, нали? Да, 100%. Поздрав ти е някъде там. Ако е уиниш много контент. Пък ако не е бутнеш още повече. Е, Нека си движещата да е до там и да не бутнеш. Не, чакай малко. Влиза в колона отгоре. Или се направи бокс и влиза в колона. Не. О! Добре, tu сме велом. Браво! Браво! Кристиан пусна чиит мода. Мин. Ако не я спечели тази игра, значи и другите са читари. Ще му гледа цяло утро. Че е зона по дезерт. С кого да ходи? Е, пеша. тук, скачи на бокс. Не. Къде съм? Дай зона. Найс! Не. Как ще ме убия, е? Виждаш ли патус? Нещо. Ако имах трес. Финина.